Благодарим ви, че избрахте финансова къща интернет компания Популярна каса. Този видеоурок ще ви покаже как може да си откриете сметка и да се запознаете с нашите търговски условия. След като влезете в нашия сайт forex.pkasa.net, натиснете менюто Forex и изберете нашите условия. Там ще придобиете представа за възможностите, които ви предлагаме. След като се запознаете с търговските ни условия и решите да си откриете сметка при нас, може да натиснете линка към онлайн регистрационната форма. На този екран ще намерите всички необходими реквизити, които трябва да попълните, за да можем да открием вашата сметка. Започваме с име. Номер на лична карта. Имейл. Група Forex, която сте си избрали, със съответния ливъридж. Парола. Паролата трябва да съдържа минимум 4 символа, като и комбинации между цифри и латински букви. Потвърждаване на паролата. Инвеститорска парола. Тази парола ви дава достъп до вашата сметка без право на търгуване. Град. Пощенски код. Област. Държава. Адрес. Телефон за връзка. Телефонна парола. Телефонната парола се използва в случай, когато не сте пред компютъра, а искате да осъществите конкретни действия с вашата сметка, да купувате или да продавате. В този случай вие не се обаждате на нас и на базата на вашата парола ние ви разпознаваме като наш клиент. Състои се от букви и цифри. Код за сигурност. Трябва да напишете кода, който виждате на вашия екран. След като сте попълнили всички реквизити, трябва да се съгласите с нашите търговски условия, маркирайки полето "Прочетох условията, изложени в договора и съм съгласен с тях", след което натискате бутона "Регистрирай се". Автоматично ще получите на посочения от вас имейл писмо, съдържащо линк за потвърждаване на вашата регистрация. За да активирате вашия акаунт, моля да натиснете линка в получения от нас имейл. Поздравления! Вашата регистрация приключи успешно. След активирането на реалната ви сметка, ще получите втори имейл с информация за номера на акаунта ви и вашите пароли. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас по телефон, мейл или скайп от менюто "Контакти". Благодарим ви и успешна търговия!